Здравейте и добре дошли в YouTube каналът на Divos. Моето име е Кирил Тодоров и съм съосновател на Divos, а в днешното видео ще си говорим за козината и кожата на кучетата и как да я поддържаме в оптимално състояние. Днешният ни гост е нашият ветеринарен доктор Йоан Славчев. Здравейте, радвам се, че отново сме заедно и отново ще си говорим за кучета и правилно хранене на кучетата. Аз пък много се радвам, че точно с теб ще си говорим за козина и кожа, тъй като ти си и професионален развъдчик на померани, Да. които са може би кучетата с Най-ефирната най-впечатляващите. Да, с най-ефирна козина, с най-впечатляваща, може би една от най-трудната поддръжка. Да, така е. Така че със сигурност ти си правилният човек за този разговор. И като ветеринарен лекар искам да те попитам първо да разкажеш с няколко думи какво представлява кожата, какво представлява козината и какви са техните функции, какво значение всъщност са за кучето. Кожата, в интерес на истината, е най-големият орган в тялото на животните, включително на хората. Това е органът, който всъщност е най-голямата бариерна функция на организма срещу външната среда и изпълнява изключително важни свойства и функции. Терморегулация, защита от външната среда и защита от навлизането на патогени вътре в организма на животното. Днес, мисля и на хората и на животните. Както казах, най-големият орган изграден е от две основни съставни части. Епидермис и дерма. Епидермис е повърхностният слой на кожата, изграден от враговен епител. Кожата е покрита с козина. И козината е една така кератинова структура, изградена от кератин. Кератина е протеин, който е изграден от дълговерижни аминокиселини и служи за защита срещу външни влияния върху организма на животното. Тоест, кожата и козината основно изпълняват предпазна функция от микроорганизми, от слънце, от студ. Да, от всякакви външни въздействия. На шега или не, козината на кучетата пада 2 пъти в годината. Или постоянно. По 6 месеца. Да. 2 пъти в годината по 6 месеца. И всъщност това е едно от първите неща, което се забелязва като разлика и ефект от суровото хранене. Горе-долу за около 2-3 седмици при различните кучета се вижда визуално дори ефект, когато преминат от гранули към сурово хранене, независимо към кое меню се хранят, с кое меню се хранят. Веднага козината в рамките на 2-3 седмици се забелязва, че почва да пада по-мека, придобива един приятен блясък, също така. И тук искам да те попитам каква всъщност е причината толкова много кучета, всъщност техните стопани, да се оплакват от това, че козината пада постоянно. Това нормално ли е? Колко е нормално да пада козината на кучето? В какви периоди? Но най-вече каква е причината за лошото състояние на козината при кучетата? Причината за лошо състояние на козината е лошо състояние на кожата. Лошо състояние на кожата е вследствие на естествено неправилно хранене. Неправилно отглеждане и неправилно грумиране. Нали, така мултифакторно е положението с проблемната кожа и козина. Аз, гледайки померани, за жалост една от най-проблемните от към кожа и козина породи, съм се сблъскал с проблема с тази порода и кожните им проблеми доста често. Именно за това избирам да храня моите кучета с сурова храна, тъй като ефектът е вау ефект. И той не е случайен ефект. Тъй като в преработените храни, витамините, биотина, цинка, всичко е преработено на много висока температура и естествено до голяма степен унищожено, колкото и синтетично да го влагат вътре в високо обработените храни, той не е достатъчен и не е добре усвояем. Ефекта от суровото хранене е на базата на някои основни неща, именно биотина, който в огромни количества в черния дроб се съдържа. Това е една от основните съставки от към органно съотношение в суровите менюта. Там биотин е в абсолютно чиста форма и в една от най-усвояемите му форми. И не случайно кучето, започвайки да се храни с бар в меню, всъщност получава биотин в най-чистата му форма и това веднагически има ефект върху неговите и ногти, и кожа, и козина.
Друго нещо е цинкът, който се съдържа доста в месото и най-вече в телешкото месо. Нали? Доста хора, като чуят хранене с сурово и кожа и козина, се насочват към рибата. Да, това е правилно. Рибата е доста добър източник на омега-3 масни киселини, но и телешкото месо също е много добър източник на микроелемента цинк. А цинка е изключително важен също за регенерацията на кожния епител. И това е една от основните причини всъщност кучетата хранени с барф веднага да имат ефект, тъй като цинка, получен в организма, много бързо води до регенерация на кожния епител. И не случайно кучета с екземи, с пърхот следствие на суха себорея или на мазна себорея, веднагически имат ефект. Тоест можем да регулираме кожните екземи и изцяло проблемите с кожата, като не работим директно върху проблема и симптомите, работим директно върху проблема, който е свързан, въобще не е свързан с кожата, е свързан с неправилно хранене, разбира се. Ние ако имаме неправилно хранене, колкото и мазила и пипети, мазила и спреове да изпръскам върху това куче, всъщност нищо няма да направим, просто ще замажем картинката и ще стане доста неприятно в последствие. Относно падането на козина, сега има породи, както знаем, които са не толкова предразположени към падане на косъм, а това не означава, че те не могат да имат сух косъм или не могат да имат начупена козина. Това са пудели, йоркширски териери и някои други породи. Сега при късокосмисите породи падането на козината е почти целогодишно. Важно е то да е в рамките на някаква норма, а не прекарвайки ръка по кучето, всъщност да смъкваме някакви огромни кълба косми или много често примерно идва куче за преглед, рутинен преглед, преди годишна ревакцинация. Слагат кучето на масата е бяла, кучето е черно и в рамките на 3 минути масата вече е черна. Това не е нормално, задавайки въпроса кучето пада ли му често козина, те го намират за напълно нормално, всъщност то почти системно целогодишно да губи козина. Както казах, много мултифакторно е това, неправилен груминг, но мисля, че едно от основните звена на правилното отглеждане на кучето и това кучето ви да изглежда добре, да е в добра космена покривка и външност е храненето. Добре, значи съвсем правилно е козината да пада целогодишно в малка... В норма, да. В норма, тъй като и нашата коса се подменя всъщно. Но основното смене на козина е в пролет и есен. Да. Колко горе-долу като време продължава? Сигурно има значение температурите навънка. Зависи от температурата, зависи от това дали изкъпваме кучето и спомагаме този нормален процес на прочистване на кожата от мъртви косми и мъртви епителни клетки от кожата, или го оставаме да се самоизчиства, което води до проблем естествено веднагически. Просто трябва да познаваме физиологията на кучето и когато виждаме, че то влиза в период на линеене, на смяна на козината, да подпомогнем този процес първо с правилно хранене, второ с правилен груминг, правилно вчесване и правилно смъкване на тази мъртва козина. Много хора всъщност са абсолютно незапознати с правилния груминг, правилното къпане и поддръжка на кучето, което също е голям проблем. Иначе, нали, физиологично може да наблюдаваме смяна на козината и не в тези периоди, когато става въпрос примерно за бебе куче или най-видимо е при бебе куче са от дългокосместа порода, при помераните, например, така наречения грозен период, когато сменят бебешкия пух с постоянната козина. Тогава, нали, хората идват, то плешивя стана много грозно. Това естествено е непознаване на породата, която са си взели. Те имат така наречения маймунски период, грозен период, в който пухкавото ви бебе помаран просто изведнъж оплешивява тотално и остават 4 крака и 2 стърчащи уши нагоре. Доста е шокиращо за хората, особено пък за колеги ветеринарни лекари, които не са запознати с помарана като порода и са почтени лутания в различни диагнози и включително лечение на бебешкия период. Значи всички померани и шпицове да ходят при доктор Йоан Совчев в Национална ветеринарна клиника и да не лекуват маймуните померани. Маймуните померани ще еволюират в померани. В хубави померани, да. В хубави истински померани. Спомена рибата. Да. Може ли да разкажеш малко повече каква риба може да се дава на кучетата? Колко често да се дава риба на кучетата, за да подпомогнем кожата и козината и какви други добавки и въобще ако храниме с сурови менюти, има ли нужда да даваме допълнителни добавки?
Честно казано, ако храним с сурово меню, рядко се налага да добавяме добавки. Разбира се, те могат да бъдат давани като профилактика в периода на смяна на козина, но това в повечето случаи абсолютно не е нужно. Относно рибата, има някои опасения, които веднага пишейки риба и куче в интернет пространството могат да ви стресират. Това са някои от паразитите, които се пренасят от сьомговите риби. Те пренасят бактерия. Всъщност паразитира върху рибата, но пренася бактерия, която кучето, поглъщайки рибния паразит, може да се зарази с тази бактерия. Salmon poisoning, ако напишете в Google, ще видите за какво иде реч. Но всичко това може да бъде профилактирано с замразяване на рибата, и то говорим за менюта, които включват сьомга. Повечето други риби са абсолютно безопасни, особено ако са минали едноседмично замразяване, и бих казал, че са един прекрасен източник на омега-3 масни киселини, които имат вау ефект върху козината. Може би една от най-добрите като източник на такива масни киселини е сардината. И е един супер източник на добри хранителни вещества, хранителна е, високо усвояем протеин. Може да го давате като основно меню през цялата година. Нали, няма зависимост дали кучето сменя коза или не. Просто ще си направите една чудесна профилактика за есенния период, за да не ви се налага толкова системно чистене на диваните. Именно и за това ние сме направили едно от лично моите любими менюта, което е с телешко. Заради това, което спомена, също така сардини и патъчко месо, което също е много богато на полезни мазнини, омега-3, и затова го използваме и го препоръчваме за кучета, които са много енергични, имат нужда от повече калориен прием, и също така за повишаване на ефекта върху козината и кожата, тъй като цялото меню е богато както на биотин, така на масни киселини, така и витамин Б. И общо взето няма нужда да добавяте абсолютно нищо към това меню. Нещо искаш ли да допълниш за кози? Исках да те питам, всъщност в предварителния ни разговор ти спомена нещо за кератина, което сега не го спомена, относно това, че протеини, че се разпада. Да, всъщност косама, той е изграден от кератин, а самия кератин е протеин, който е изграден от дълговерижни аминокиселини. Съответно, едно неправилно хранене води до начупване на тези дълговерижни аминокиселини. Не случайно кучета, които са неправилно хранени, са изложени на лоши атмосферни влияния, и неправилно хранене се наблюдава това начупване на косама. Има неравномерно начупване, включително при някои кучета се наблюдава и начупване на мустаците, което е крайно нетипично. И това, разбира се, може да бъде профилактирано с правилно хранене. Лично за менюто, което ти спомена с телешкото, патешкото и сардината, аз като развъчих на померани, подготвям доста от моите кучета за големи изложбени форуми, и това е менюто ми за избор, когато подготвям кучетата си за изложба. И бих казал, че те винаги изглеждат във върховна форма след хранене с това меню. Ако искаш, може да се похвалиш някой успех на кучетата. Имам доста успехи в периода на развъждане, световни титли, европейски титли, всичко сме получавали в многото години на развъждане. Супер. Долу в линк в описанието ще сложим линк към развъдника на доктор Йоан Славчев, Orchid in Blossom. Той се намира в София. Имаш ли свободни кучета? Намират се. Намират се, да. В момента той ми спомена в предварителния разговор, че имало заплоди, така че ще има следващите 2 месеца. Живот и здраве. Живот и здраве. Да научасме работа. Да, ние коментираме, ама ще има. Също така може да разгледате нашия вебсайт, където има още допълнителна информация относно здравословното хранене. Има достатъчно информация относно нашият бранд, ползите от продуктите ни, може да разгледате менюта. Имаме 7 различни менюта, най-различни по състав, монопротеин и такива, които съдържат най-различни източници на протеин, хранителни добавки в чия, псилиум хъск и какво ли още не. Подсещам ви да се абонирате с камбанка за нашия канал, защото тепърва започваме създаване на много полезно съдържание, как да отглеждате кучетата си, в бъдеще котките, и как да бъдете по-добри стопани на вашите най-добри приятели.